Здравейте! Kia Niro, модел 2019 година, на 115 000 км. При нас е от може би 6 месеца, преди 15 000 км да кажем. Много сме доволни. Тръгваме към Гърция. В момента заряда на батерията е 100%. Тръгвам от работа 15:30, 34. По борд компютър дава, че имаме батерия за 450 км. Нека да видим как ще се развият нещата. Ще минем през Маказа, Кърджали, Асеновград, Кърджали, Маказа, оттам по Егнатия магистралата, Кавала, ще излезем на Нея Перамус на околовръстен път, защото пътя е панорамен и красив. И така, правя това видео хем за себе си, за да преценя какъв е разхода, хем за средната скорост. Ето, например, сега ще анулирам средната консумация. Ето, 1700 км сме минали при 17,4 среден разход, но това е заради студеното време, зимата, което е напълно нормално. И така, даже ще анулираме и режима. Ето, анулиране Driving Style, колко икономично съм шофирал, колко нормално. Смятам, че спазвам всички правила за движение и съответно това, при спазване на всички правила, ограничения, ще покаже реалната консумация на автомобила. Независимо, че е на 115 000 км, както казахме, и че е на 5 години. До после!